Депутатите в Украина приеха законодателство, което отваря пътя към приватизацията на над 3000 държавни компании, предава Reuters. Мярката е част от условията на Международния валутен фонд за получаване на спасителен пакет в размер от 17,5 милиарда долара. Приятия закон цели ускоряване на процеса на приватизация в страната. Едно от задълженията в него, например, е да бъдат канени международни съветници чрез обществени поръчки, когато се подготвя продажбата на по-големи компании. Гласуването приближава Украина с една стъпка по-близо до получаването на помощта, въпреки че преговорите вървят трудно, заради липсата на желание в Киев да повиши цените на горивата. Една от основните промени в новия закон е, че позволява продажбата на активи на по-ниска цена от стартовата, ако търгът се провали. Той въвежда и възможността компании да бъдат купени от чужди юридически лица.